пускаме тарифа с ето този кораб, който ще покажа сега. Това е кораба, който Радостин кара всеки ден и пътуването от тарифа до Танжер, което е в Марокко, отнема около 35-40 минути. Радостин навкара, сме единствените пътници в първа класа на кораба. Далечината се виждат планините. Слоите на планините са в Северна Африка.